острия тонзилит, или най-често използваният термин в нашите среди е острият тонзилофарингит. Това са острата болка в гърлото, може да има оплакване от затруднено преглъщане, обща отпадналост и понякога и температура. Не е задължително, но да, в детска възраст се вдига температура, вече колко е висока, пак казвам, зависи от причинителя. Около 90% са вирусните причинители. Най-често така започват острите тонзилити, се лекува симптоматично и общо укрепващо. А когато имаме съмнения за бактериална инфекция, съответно трябва да се избере подходящото антибиотично лечение. Най-важното е да се дават течно кашеви храни, да не са горещи, защото биха влошили възпалението. Хладки, студени храни, течно кашеви, лесни за преглъщане, течности. Колдисет наносилвър, спрей за гърло, е много подходящ за симптоматично лечение и в първите дни на острите тонзилити, а също и за профилактика. Имам наблюдения, много харесвам състава на спрея, тъй като той се състои от наносребърни частици. Знаем всички популярно, че среброто има антисептично действие, т.е. той има директен антибактериален, антивирусен ефект. Намалява болката, намалява възпалението, подпомага лечението на тонзилита, особено ако се започне в първите дни. И отделно размера на частиците помага да се справим с тези външни агресори, вирусите или бактерии, като пробива така нареченият биофилм, който напоследък се доказа, че се създава особено при бактериалните тонзилити. Когато имаме болен член на семейството, може да бъде използван и от другите членове с цел профилактика и предпазване от евентуално заболяване.